Здравейте ми на мои маникюристки! Аз съм Даяна и добре дошли в My Nail Journey. Днес ще си говорим за една много любима моя тема, а именно как да изравняваме правилно с база. Акригел, течен гел, при тях метода на работа е идентичен. В началото трябва да поясня, че с база изравняваме само къси ногти, а за дългите те имат нужда в повечето случаи от твърд материал. Предполагам, че това повечето от вас го знаят, но аз съм длъжна да го кажа. Нека да започваме. Нанасяме си прозрачната база. Както може би знаете или ако не знаете, неизпеченият материал е една от основните причини за алергии. Затова с този прозрачен слой база ние по този начин си гарантираме, че дори да не се изпече много добре и остане неизпечен материал, той няма да има досег до ногтя на клиента. В това видео ще ви покажа как също да направите и вграден дизайн. В случая аз ще използвам брокатен гел глитър, който се нанасям в основата на ногтя и лекичко преливам надолу. След като изпечем, взимаме, в случая аз ще работя с течен акригел. Както казах в началото на видеото, разлика в техниката няма, така че дали ще работите с база или като мен с течен акригел, няма значение. Разбира се, течният акригел е по-здрав, затова аз избрах да сложа течен акригел на тази клиентка, защото нейните ногти са малко по-дълги. Първо нанасям тънък слой, като покривам част от броката. Този тънък слой ще ни послужи после, когато сложим капката, за да се разпредели тази капка по-равномерно и да няма някакви ръбове. След това идва така по-трудната и по-пипкава част, може би. Много е трудно да прецениш колко количество с времето ще почнете да го усещате, колко трябва да е количеството на тази капка, защото всичко е строго индивидуално. Тук влияе се от дължината на ногтя, от широчината на ногтя. Ако разбира се имаме по-голям, по-дълъг, по-широк ногът, ще сложим по-голямо количество капка. Ако е по-тесничък, по-късичък, по-малко. Това вече вие трябва да си го прецените на място спрямо ногътната плочка на клиента. След това почвам да разпределям тази капка с така дъгообразни движения и изтеглям надолу материала. Като стигна вече към някъде средата на ногтя, просто изтеглям с същата четка, която работи надолу. Взимам тънката четка и започвам да си разпределям материала. Ако работите достатъчно бързо, ако сте си разпределили както трябва материала, може дори да не ви се налага да обръщате ръката. Но ако сте се забавили и материалът е тръгнал да се оттича в страни, по-добре обърнете си ръката, да се състече по средата на ногтя и я пуснете в лампата. Не се бойте, ако нещо се е разтекло в лампата. Случват се такива неща, понякога клиентите по-бавно си мушкат ръката в лампата, понякога лампата не се включва и може да се доведе до някакви такива разтичания, излишен обем в някои части. Просто си взимате пилата, примахвате лепкавия слой, изпилвате това, което не ви трябва за излишен обем и си продължавате работата. Особено ако ще правите омбре, вие така иначе трябва да буферирате с буфер пила, защото по-лесно и по-хубаво се получава омбрето на матова основа. Аз омбрето го правя на няколко пъти, по този начин става най-плавно. Аз лично този път не можах да си намеря моите гъбички, с които си правя по принцип омбре. И затова работя с тези така неудобни за мен кръгли гъбички. Нанасям от белия лак и моя съвет е, защото аз тук не съм го направила, на палитра сложете малка капка от лъка и потупайте гъбата. По този начин вие напоявате и тя няма да взима толкова много от материала и нещата ще се случват по-плавно. Аз не го направих и затова на някои места ми се получиха петна. След като разпределите и прелеете добре първия слой, пускате да печете, изваждате ръката и нанасяте втори слой, тупкате и преливате повече към средата на ногтя и по-малко във върха на ногтя. Трети последен слой,
който слагаме, е на върха на ногтя, много малко, и ако се наложи, може да пак лекичко да го прилеете с гъбата. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала ми, за да виждате още такова съдържание. И надявам се това видео да помогне на точно тези, които тепърва започват тяхното nail journey. Довиждане, до скоро!